са три. А след ремонта, ние ще сме на нула. Але, але! Здравейте! Какво празнуваме? Три на нула. Ура! Оле, оле! Ама за майсторите. Какви майстори? Я, прочети хороскоп. Овните, доктор Томасян. Ама първо за овцете. Вие не вярвате на хороскопите, обаче нумерологията може да ви спаси от... От кое? От махмурлука? И от неговата прослотия? Не може. Ти знаеш ли той идиот за какви цифри се пазари с нощи с майсторите? Цяла нощ стоим тука и пием бира от мъка. Майстори! Майстори, тук. Ще бъде са от периферията в Розово. Точно когато ще идва госпожица Грин Парк от Интерфеминист. Ау! Ще ви падна. Габи, прочети ми хороскопа. Искам да разбера дали не съм сбъркал с цените за майсторите. Няма нужда да му учетеш. Аз ще го кажа. Значи, ако номера на твоята шапка умножим по... по серийния номер на новия ми часовник и след това разделиме по градната обиколка на доктор Елена Радева Шен, ще получим сумата, за която се пазари той идиот още с майсторите. Вие от кога се занимавате с нумерология, доктор Томасин? Добре, защо? Защо точно когато ще дойде професор Грин Парк? Ми как ще ти покажа аз с клиниката? И как ще направим всички тестове? Тестове? Какви тестове? Феминистки тестове за интелигентност. Тебе не те касае. Що бе? Аз съм феминист. Ти си сексист. Усмихнати всички в един измислен свят. Мечтаехме за рая, а вместо него ад. Бързаме, тичаме, падаме, смеем се, после се мръщим, а пък погледнем ли? Пак сме си същите. Отдавени вечно в думи и лица, посрещаме съдбата, не гледаме назад. Вярваме силно в доброто, да бъдем до край денорочно, винаги лекари. Винаги същите. Клиника. Скъпи колежки, при нас е дошла гостенка от САЩ, госпожа Елън Грин Парк, представител на Интерфеминист. Сред нас са гости от Русия. Здравствуйте. Германия. Guten Tag. И Полша. Джин добър. Така. Нивото на интелигентност в България се оказа едно от най-високите в света и ние ще докажем, че това се дължи на жените. Фемина! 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 Скъпи сестри, скъпи братки, Интерфемина ви поздравлява. You can prove ви най-интелигентна част in the world. На света. Напред, жени! Фемина! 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 В светът на жените няма място за мъже. И ние ще го докажем. Утре започваме тестове за интелигентност, само за жени, в клиника на третия етаж. Фемина! Thank you.
майсторите. Какво мирише? Какво мирише? Тишина! Сигурно някой от рибките е умрела. Докторе? Да? То смачкане Форд долу, твой ли? Не, моя цел. Беше. Как така беше? Камионът като даде назад. Смачка му предницата. Добър ден! Може ли тази стълба да я пуснем отгоре? Защото отдолу не стига. Да. Може. Карайте. О! Ще ви прегледам. Не е мое. Ето ма! Габи, не обичаш... Момчета, бирите се даде там. Хайде, какво се заглеждате? Елена, какво става? Тома, пречиш ми да проверявам тестовете. Знам ги аз. Саше, знаеш какви са им въпросите? Ако имаш 60 чорапа и половината от тях са бели, колко чифта са черните? Един момент. Аз ще ти задам и друг въпрос. Един мъж има 5 деца. Може ли половината от тях да са момчета? Това е един много интересен въпрос. Тома, твоето ниво на интелигентност се свежда до зле трениран гибон. Доктор Томасян, не задавайте провокативни въпроси. Добре, вижте, какво ще ми отговори един истински мъж, дори, който дори да не е свръхинтелигентен, в сравнение с жените направо гений. Тома, 60 чифта или 60 чорап? Жив за момчетата. А, сетих се. Не съм броил мръсните. Тома, какъв е отговора на загадката? Чакай, че аз се сетих и мини чорапи. Мръсни. Не може ако. Или имаш, или нямаш. Колега, да вземем да станем, а? Ми да вземем да станем. Ще не спретнем една пръскана мазилка. Да. Какво ще кажеш? Супер. Идеално. А? Его, шаблончето. А? Точно. Я. Я дай гръб. Какво стана, бе, колега? Бежу. Дай да го видя. Как ще го видиш, бе, колега? Оу! Thank you.
Вашите очаквания се потвърдиха 100%. Вие сте най-интелигентните, най-умните. Вие сте султанът на земята. Фемина! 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 Само така искам да обсъдим един факт. Значи съвсем случайно на теста попаднаха двама индивида от противоположния пол и случайно имат най-висок резултат. It's not true. Госпожа Гринпарк има думата. It's not true. Тест мъж случайно, без да иска, решил тест. It's not true. Несъзнателно. I have a suggestion. Иска, каже, предложение. Не знае как да explain Елена. So... Трябва да ти кажа нещо много важно. Казвай, защото много бързам. Нашата феминистка организация... Така, имам среща с кмета, побързай. На базата на високите резултати, които постигнахте от тестовете, има нужда от вас двамата с Сашо. С Сашо. Сашо! Елена иска нещо да те пита. Чао, закъснявам. Сашо? Да? Нашата феминистка организация има нужда от генетичен материал от вас двамата с Томата. От какво? Генетичен материал. Семена течност? Да. За подобряване на... нашата организация. Томата съгласи ли се? Да. Идиот. Става меко сърце. Много бързо се съгласява. Трябва да питам мама. Ще платим? Това никога няма да го направи. А ти, Тома? Аз като малък не съм го правил и сега няма да го правя. Хайде, влизайте вътре. Какъв е смисъла? По-точно колко? Тома, май се не ценихме. Е, сега какво ще правим? Влизай бързо отзад, че няма време. Къде? Зад паравана, къде? Тук ли ще ми стоиш? Тома, тук е малко скучно. Сега ще извикам Елена. Не. Няма нужда. Айде, давай, ти си първи. Тома, сега така ли ще ми стоиш? Какво правиш? Крия се, не виждаш ли? Що не застанеш срещу мен да си приказваме малко? Здрасти. Тома, мене малко ми е неудобно. И на мен не е малко неудобно. Аз малко се притеснявам. Тома! Да? Какво правиш там? Заяде ми ципа. Ага. Да. Представяш ли си? Ако знаех какво ще да правя като лекар... И какво?
Ами, щях да стана пилот. Никога не е късно, Саше. А Тома, а представяш ли си? Някога някъде ще имаме деца. Мъжът никога не може да бъде сигурен в това. В кое? Че е баща на своето дете. Искаш да кажеш, че няма да бъде баща на моето дете? Не аз. Това иска да кажа те. Кои? Феминистките. Искате да убиете сина ми? А дъщеря ми да стане феминистка? Това няма да го позволя. Хайде. Хайде. Доктор Томасян ми каза да ги пазя. Хайде. Саше. Да. Ето тук така. А, да не ги изцапате, защото съм ги взела назаем. Може си ги размените после. Е, така. Дай така по-бързо, ако може. Чек. Саше. Мат. Виж кой имам аз. Я. Ама ти какво имаш тук? Тома, аз какво чувствам? Не. Че съм на работа. Ама те такива са ти пациентките, Саше. А що пък не? Тома. Не мога така. Трябва да си говоря с някого. Говори си с мен. Да не би да искаш да кажеш, че съм ти скучен? Не. Но все пак те познавам от 20 години. Чакай тук. Къде отиваш? Той иска с някого да си говори. Не разбира. Мала, аз съм Асен. Ало. Да. Какво е това? Говори си с нея. Добър ден. Каква сте? Висока? Руса? С сини очи? А. Тома, тя почна да се съблича. Да. Събличай се, скъпа, да. Събличай се, да. А, той да. Виждал ли? Да, виждал ли? Той е гинеколог, доктор. Да, много ги е виждал. Само, че иска малко чувство. Разбираш ли? С чувство. Ако може. Ако може. Не ми дишай на мен сега. Не ми дишай на мен. Чакай да ти го дам, дишай на него. Тома, тя диша. Диша, разбира се. Ти какво искаш да копае ли? Тома, тя диша много бързо. Дишай по-бавно, ако дишаш. Тома, аз знам кой е това. Тома, не мога така. Не мога без... Жени? Не, без... Презервативи? Що не им го пееш малко? Стига глизо ти. Молите. Нещо италианско? Не. Изпей онази моята. Тя не е подходяща за случая. Молите. Добре, не. Субтитры сделал DimaTorzok.
много тъжен. Аз не ли те предупредих? Да. Няма да бе повече. Молите, молите, молите му. Добре. Съпи, копито, взаими. Не, ръчичка. Абе, я си гледай работата. Ръчичка ще дам. А. Кой там? Ха. Кой те е? Будисахте ли вече? Кво гледате? Репетираме една сцена от... Театър, но... Вече ни сме работили в Япония, в театъра. Кво сте работили пъв в Япония, бе? О, и какво са? Пъти сме, бе! И така кажете. А, чакай, чакай. Е, върни малко. Стоп. Ти назад, ти напред просто. Ай, след двамата. Нещо не става, не. Давайте да ви го покажа. Сега това, тази стъпка. Е, нали ще свърши работа? Не са ли малко ниски? Не сте и нисък, ама и широк. Значи всичко е ясно. Да си стиснем ръцете. О, чакай. А, разбирам. Те се притесняват. Може да се скриете зад параванчето. Въпросът не е къде. А колко? Десет процента. Но ние не знаем къде ще отиде материала. Ние пък не знаем дали е качествено. Още 10% отгоре. Запълна анонимност, още 10% отгоре. Отдолу. Отдолу. Последно. Цената на ремонта. Е, от нас да мине. Какво ще кажеш, колега? Да си стиснем ръцете. Къде е материал? Вие ми предавате парите, ние ми предаваме материал. А къде са парите? А къде са парите? Къде са парите? Парите? Money. Where is the material? Къде е материал? Вие ни давате парите, ние ви даваме материал. The money. Money? Аха. Here is the money. Thank you. Това са парите. Easy. Easy. Са парите. Материал. First material. Ето да втория материал. Томасян Филип. Never mind. Не имам мани. Бързо, go to the camera. Мин, камера. Не ти. Те. You. Бързо, go. Bye. Айде, Тома, кажи им го. Ще им го кажа. Айде, кажи го, де. Слушайте внимателно. В част по математика, при Иванчо идва инспектор и му задава следния въпрос. Ако разстоянието до Луната е 586 677 км... И 8. И 8. Колко? Няма да повтарям. И един велосипедист се движи с 32 км в час. По 8 часа на ден. По 9. На колко години сме ние двамата с Сашо? На по 30. Ах, как позна? Вчера срещнах двама полуидиота на по 15. Аз пък вчера видях един циганин с мечка. На колко години беше? Мечката.
this is the material. This is the material.